Здравейте, казвам се Борис Бачев. Искат да лежа в затвора за това, че съм издал ето този ръкопис на Васил Левски. Обличително богословие. Най-ранният ръкопис, запазван от Васил Левски, е единствен с такъв обем. 104 страници. Издал съм го фототипно, ето с разчетен текст и пояснителни бележки. Луксозно издание. Ето го, 104 страници с разчетен текст и пояснителни бележки. Ето го, фототипно, разчетен текст и пояснителни бележки. Един приятел ми прати един пост на един наш виден историк, няма да го пускам нарочно поста, и отдолу в коментарите същия този историк е написал, че едва ли не съм подсъдим за това нещо, че съм го издал. Значи в България, ако издаваш историческа документалистика, си подсъдим според нашите историци. Споделете това видео да достигне до повече хора, защото това абсолютно за мен е скандално. И ако искате пък да си поръчате ръкописа преди да съм арестуван и да е изтеглен от пазара, може да го направите от коментара в първия линк. Не мога да разбера защо имаме хора, които са историци и такова поведение могат да имат. За първи път този ръкопис се издава в самостоятелно издание, преди десетилетия издаван в един академичен труд, в който са събрани всички документи, свързани с Васил Левски, но никога не е издаван самостоятелно. Тази грешка вече е поправена, можете да си го поръчате и внимавайте и вас да не ви арестуват, защото сте си го поръчали. Явно в България историята не трябва да се разпространява. Споделете това видео, за да достигне до повече хора. Благодаря ви.